Така, здравейте! Това е моето второ ревю и ще разкажа няколко неща за моята подложка и мишката ми, на която все пак изстримвам. Така, първо ще преминем с мишката. Както ако виждате, е на Microsoft. Без кабел е, но има флашка. Ето точно тук, ако виждате нещо като бяла точка, на това място е бутона за пускане и ето тук в момента светна. Ето тук ми стои флашката, естествено под нея батериите, които са ми на Panasonic. Изчакайте само да прибера. Или оставите. Това тук е флашката ми пак, която я свързвам с лаптопа ми, защото аз стримвам на лаптоп, нямам компютър. Сега мисля да премина и към самата ми подложка. Така ето я и нея. Тя е на Scania. Баща ми я подари, или по-точно приятели на баща ми са му я подарили и после баща ми я е подарил на мене. Повърхността отгоре е много гладка и хубава относно мишките. Това тук е долната част. Естествено, материята е такава, каквато да не се хлъзга на бюрото, когато стримваме. И мисля това да е ревюто, в което показвам част от нещата, с които стримвам. И за това мога да кажа просто по едно чао и това мисля да е втория епизод. За това чао!